Здравейте, казвам се Теодора Георгиева, от град София съм, професионална гримьорка съм. Занимавам се с грим от 2 години. Не съм участвала в реклами и филмови продукции. През свободното си време много обичам да излизам с приятели, да ходим на театър, на кино, на походи в планината. Често се снимаме и си правиме аматьорски видеа. Надявам се да се видим най-скоро време и ви благодаря за вниманието.